Казвам се Лучия Павлова, майстор-фризьор, инструктор и основател на онлайн Hair Academy. Академия за начинаещи фризьори, за практикуващи, но неуверени или несигурни в знанията си, за собственици и бъдещи собственици на бизнес, свързан с фризьорски салони. Независимо дали сте напреднал или начинаещ фризьор, Академията е създадена, за да усвоите лесно и точно знания, компетентности и работеща стратегия, необходими и достатъчни, за да работите като фризьор, да бъдете експерти в професията си и да управлявате салоните си по-ефективно и по-успешно, като за целта включва и бизнес модули, управление на салона. Академията е онлайн, което е невероятно предимство, тъй като можете да гледате и учите в удобно за вас време и от всяка точка на света. Обучението е с модули, с подробна, пълна информация, подстригвания, колористика, психология, маркетинг и се провежда от експерти, инструктор, фризьори, като също така има и модул с участието на преподавател от чужбина, който ще ви помогне да сверите часовниците си за това как работят вашите колеги в Европа, което повишава и вашия стандарт. Академията е от 12 модула. След третия и шестия има практическа част за затвърждаване на знанията и уменията ви. След завършване на академията имате изпит пред комисия и член от Министерство на образованието и науката и получавате държавна диплома от МОН, призната навсякъде. Получавате и бонус, съдействие за работа като фризьор във верига от над 100 фризьорски салона на територията на Германия и Люксембург, където работя и аз. Мечтайте и сбъдвайте, работете с любов и всеотдайност.